Те. И какво става хора? най-накрая. Добре дошли песен Мартин Франкс БГ. В днешното видео ще играем Fortnite, този път с Валери. Да, отдавна нямало видеа с Валери в моя канал, но сега ще снимаме с Валери на Fortnite. Не гледайте, че спамвам в чата. Но, разбира се, да започнем с отваряне на подаръци. Ето сега отиваме в Battle Watch, така. Да, брат, голяма простотия ми даде на Да мен. отворим. Те колко ни останаха подаръци, хора? Значи, що ми На мен за другия скин... Чай сега ще ти кажа на мен колко ми остана. плочата и някакъв друг подарък и ще мога да отворя аутфита. Добре, Още един подарък и ще отворя втория скин, тете. Параме и ни се пада китара, която няма да ползвам, разбира се. Да, и аз ми даде доста пътъки. Коя замръзналата е? Да, замръзналата. На мене. Добре, хора, нека да започваме. Ще играем Ranked Reload Duo. Брат, защо клавиатурата ти е намигвала? Не знам. Брат. Хора, между другото, Валери си купи нова клавиатура. То не е нова, той си купи клавиатура, която е 250 лева на Razer. Но каза, че е била много добра. Да, добре. И по-добре от клавиатурата на лаптопа. Тето, брат, едното и свети, другото и не свети. И хора, сега пак докато играем ще чувате ето този звук. Аз нищо не чувам. Не знам, на видеото мисля, че се чува, то ще ми чувате клавиатурата. Понеже успях да се оправя и... Добре. Чайте, че видях нещо странно и викам, моля. Успях да се оправя. Най-якото нещо на моята клавиатура е, че не е шумна. Аз обичам принцип на шумни клавиатури. То Саура скина, брат. Естествено, ако... примерно... Всички много мразя, брат, да се чувам клавиатурата. Аз само като натиснах два пъти, видях, че е тиха и... Това е. Искам отново да ви благодаря. Поне в миналото видео също ви благодарих, но искам и сега да ви благодаря, защото това за мен е голямо постижение. Благодаря за достигнатите 20 абоната в канала ми. И заради тези гледания, които толкова много хора гледат видеята ми, за жалост повечето гледат видеята ми без да се абонират. Моля всеки, който гледа видеята ми и не се е абонирал, просто да цъкне долу бутонът за абониране и да се включи камбанката, за да не изпуска моите видеа. Нищо не струва, безплатно е, просто цъкате и сте абонирани и ще разбирате когато кача ново видео. Не че не се знае, че всеки ден качвам, но все пак да знаете точно кога ще кача, а не да се чудите то с кога ще качва, така нататък. Тъй, че моля ви се, абонирайте се, защото ако успеем до края на новата година да направим 100 абоната, до края на 2026 говоря, доста време има. Ако успея да направя 100 абоната, обещавам ви, ще има огромен giveaway. Просто... Ако ги стигнем. Да, ако не ги стигнем, няма да има giveaway, така че... абонирайте се, да може да достигнем това число и... Така. Хора, я съм. Съжалявам, ако сте си мислили, че заради това, че не снимаме с Валери и че вече... Не сме се скарали, просто... Не сме се скарали, да. Просто не винаги снимаме, по-рядко. Заедно, но отново се завръщаме заедно. Просто двамата малко намързя да снимаме заедно и за това. Да. Поне мене. Ще се завърнем заедно да снимаме. И за общия канал, там дето също се извинявам, че само той качва, това ще се промени. Просто в момента ми е много трудно да правя по супер много видеа, понеже аз правя по много видеа, понеже, нали, знаете, Коледен маратон до 5 януари, качвам по
понякога по 3, даже по 4 видеа на ден. Но сега като мине коледния маратон, много ще качвам доста видеа тук, ще качваме в общия също и аз, тъй че започвам. А за реакс канала, който се чуди защо там няма нищо и продължение на една реакция, не знам кога ще правя продължение, просто нямам време да реагирам на епизода. Не ми остава никога време. Някой ден ще го да продължим или ще е самият канал, но ще видим кога ще бъде. Така, паднаха ми са някакви бахтата птиите. Тук има метките. Къде са влизали? Добре, има Аз влязах през пода. два метки. Като някой вандал. Също така, ако си... Защо толкова време играх с другата ми клавиатура, имаше някакъв проблем с тая. Дори аз не знам какъв е. Какъв беше. И... просто W-то не работеше. И трябваше да махна бутона и всъщност по него имаше много голям прахоляк. И то... Аз бях. Разбрах, че сте. И имаше голям прахоляк, трябваше да го изчистя, като го изчистих се оправи. Искаш ли рокет? Той при мен е... Искаш ли по-хубав рокет? Не. Не. Колко ракети има? 2. Брат, Не. защо само рокет лаунчери ми дава? О, ти ми го дай. Дай, ще го размина за такова. То пък няма ракети. Нищо. Поне имам. Аз имам. Ще влизам като не видим. Ела, ще ги дам. Имам 3. Кончу стапилмент. Как не са ракетите? Сега трябва да го гоня. Вземи ракетите, бе! Вземи ракетите! Ети ракети, бе! Ракети! Трябва да го гоня тук 15 години. Аре, ти няма ли го отворя? Ние сега ранкет ли играем? Да. И Добре. за това искам да ви кажа, че за който следи този канал от самото начало, аз всъщност съм имал и предишен канал, който замина тая година, поради причината, че YouTube реши да ми го изтрие, защото се бях поканал на стрима, съм под 16. Не искаш да знаеш кой ме причиниха. Аз съм бил с този дет ти го причини това. Обаче май ще бягам, защото станаха Снайпнаха два. му. Аз бягам, защото са двама и... Айде. Бутвай сега, аз не мога сега да смисля. Кога стигнахте, бе? Мале, как се разкрещях. Трябваше да предупредя да си намалят малко звука. Лох! Бегам. И аз бягам, мене ме преследва един. Да, той ма набеляза аз. Не, брат. Те ставни му са толкова сбавни, бе. Не знам, хора, съжалявам за викането. Снайпват ме, Ще снайпвам. ви гръмнах ушите най-вероятно. Но какво да направя? Аз пак съм дед. Стреснах се. Дед, единия? Умри. Добре, убих един. Да, пак е нищо. Ама довърши ли го или? Да, довърши го. Така. Сега малко ще кемпим, хора, понеже... Как бъгнаха тези стени обаче? Понеже трябва да помисля, и тук трябва да стигна, ама... Трябва да го измисля. Те са овца там. Добре, ще дитна е така.
сега ще взема този лаунчпад, ще го хвърля там, ще ресетна и сега, и като почне да се мести зоната след 40 секунди, ще мръдна от тук. Така. Маля при мен колко патрони има само... Да, брат. Мене само маснакът. Да, бе, брат. То всеки може стои, бе. Чай, баба може, брат. С паската. Не, брат, или примерно да наспамят някой. Да ма наспаме някой. Той баба ми е сега... брат, сега ви казвам хора. Баба ми е сега ще извикам, ще й дам да играе и тя ще може да наспаме така. Еми няма, брат, то той не е класа за Diamond. Класа за Diamond трябва да имаш им вече и да може да играеш като хората. Не да спамиш все още или примерно да не строиш, а просто да ги кемпиш. Това не е, Да, брат. според мен, Седи игра там за на кемпи да Diamond. дойде да се взема оръжията. Това не е игра за Да. Diamond, според мен. Те играят като те платиниумите са даже по-добри. Да, има някои, които наистина са добри на деца Даймонди, ама са много малко. Чайте, че тук трябва да се предвижа малко с краш пали май. Или О, брат, на следващия мапа скачам в тютет. Аз ще бягам натам, където маркнах. А тя зоната е тук, О, бе. не! Хора, видяхте ли го този човек? Не, то не се видя на видеото. Видяха му с стъпчиците. И аз избягах. Ох, да. Еми хора, аз съм тук. Къде е той? И той... Не! Дял. Няма, брат. Няма, гледай го как ма спами, бе. Как... Да, той е същия, който ме ма на спами. О, откъде дойде, бе? Идват ми, брат, всичките са на мене. Всичките. Не. Оцелей. Ребутвай. Моля те оцелей. Добре, хора, това видео ще бъде разделено на две части, тъй че айде чао и до втора част.